Здравейте на всички и добре дошли обратно в каналът. Не знам дали се личи, но косата ми е мокра и тези от вас, които следят каналът ми, най-вероятно се досещат, че дойде време за видеото за Dyson Airstraight, най-новата преса на Dyson, която суши косата едновременно с това и я изправя. Аз я ползвам от около месец някъде и мога да кажа, че забравих тотално от всякъде пресата за коса. Супер доволна съм, но сега ще ви покажа всъщност по какъв начин точно работи. Ще действам по-бързо, тъй като косата леко взе да изсъхва. Не трябва да бъде така. Подготвила съм си продуктите, които си използвам. Знаете, във видеото за Hair Care ви казах. Милкшейка с 12 олия, който използвам. Пръскам хубаво косата. И термозащитата, която вече доста е намаляла, както виждате, на Kerastase, която се слага на влажна коса, преди да я третирате с сушуар все още. И така, сресвам си косата, разделям си я на път или там както си правите прическата, когато се сресвате и оформяте. Косата трябва да бъде така, не точно мокра веднага, като сте излезли от банята, но една идея по-влажна. Като сега започвам да ви показвам стъпка по стъпка как се действа. Така, първо, това е адаптера на Dyson. Вижте колко е голям и за първи път виждам продукт, който трябва да бъде тестван дали мрежата е подходяща. Всъщност, дали контакта, в който го включите, ще е подходящ, за да не навреди на вашата преса. Като ето тук има едно жълто копченце и пише тест. Натискате го и ако тук почне да свети в червено, значи не е подходящо. До сега не ми се е случвало някъде вкъщи да не е подходящо, но тепърва ще пътувам, ще го мъкна с мен и ще видим, но имайте предвид, че задължително пише, че трябва да се тества. И така, когато го включим вече, започваме работа. Всъщност, когато затвориш по този начин Dyson, от тук да духа топъл въздух и действа така като сушуар може да се използва. Даже препоръчително пише в стъпките, че преди да започнеш да изправяш, трябва да го минеш по този начин. Сега ще ви покажа как точно става. Така, когато сте поизсушили вече една идея косата, започваме самото изправяне, като тук си има степени, които ще ви покажа по-отблизо след мъничко. Избираме си да бъде на wet, мокро, на мокър режим. Нагласим си температурата, като има вариант на 80 градуса, на 110 градуса или на 140, като аз го използвам на 140 и започваме изправянето. Един кичур се минава 4 пъти поне, за да може да стане напълно прав. Не очаквайте, че с едно минаване всичко ще е готово. Ето виждате как се изправя от тази страна, като естествено я поглеждам. Ако някъде има останали някакви гънки, я минавам повторно. Така, ето показвам ви готова долната част на косата, която съм си разделила. Не съм снимала абсолютно целият процес през цялото време, защото реално това е едно повтарящо се действие. Крайният резултат е ето този, като мога да кажа, че моята коса специално дори с прес и изправен изглежда по същия начин. Сега няма какво да ви лъжа, отнема една идея повече време, отколкото да се изправиш с пресата за коса. Трябва малко повече упоритост да повториш един кичур, но да не забравяме, че той, тази маша преса суши само единствено на топъл въздух.
топлината от пресата, всички знаем колко е силна, как гори косата, как пуши, как след това ти е топла. Тук нямам този проблем и въпреки това пресата има функция изстудяване и в инструкциите пише, че е хубаво по същия начин да минеш косата отгоре, ето по този начин, да я изстудиш просто, след като си я минал с топлата част. Ето така, леко я заглажда и я изстудява, ако случайно се е нагряла някъде. Сега пускам горната част и продължаваме в същия дух. Разделила съм си косата на две части, понеже виждам, че на места ми е още доста така мокра горната част. Ще я мина леко с сушуара. Като имайте предвид, че по никакъв начин не ви пречи, ако някъде забележите, че е по-мокричко, да си го минете с сушуара и да си продължите. Бритона съм го вързала сега тук горе и накрая ще го пусна да го оправя, за да може да се получи хубаво. И така вече пускам и последната част от косата ми. Аз я разделям горе-долу на 3 етажа, така на 3 пъти, на 3 слоя. Но вече сега, ако имате по-гъста коса и така нататък, може да ви отнеме и малко повече време. Както казах, отнема една идея повече време, отколкото да си изправите косата с преса. Но аз предпочитам да не я горя и да отделя повече време да я оправям, отколкото да си горя косата всеки ден. И така, ето това е крайният резултат, който постигам аз, когато се изправям с пресата на Dyson, като моята коса се изглежда по същия начин, изправена и с преса. Не намирам някаква разлика. С тази разлика естествено, че е по-жива, лъскава, не се изсушават краищата и съответно самата ми коса цъфти по-малко. Мен това ми беше целта, защото в другото видео за продуктите ви разказвах точно как косата ми преди години беше много дълга, много жива и много хубава. И аз я съсипах и просто в момента правя всичко възможно с всичко възможно като средства да я възстановя и да дръпне на дължина поне малко. Поне искам ето до тук да стане. Да, аз нося удължения, използвам ги често, но предпочитам моята си коса да бъде здрава. Затова момичетата, които имат възможност да си го закупят и се чудят, препоръчвам го. За мен лично е продукт, който си заслужава, тъй като, както казах, щади косата ви. А и както виждате, косата отново е права, с тази разлика, че не е толкова изгорена, колкото с преста. Сега, може би до някаква степен, естествено, обработваш я. Това е термична обработка, която със сигурност малко или много гори. Няма как. Но аз, за съжаление, съм от момичетата с такъв тип коси, която просто, ако не си оправя, в главата приличам на Рита на Зелка. В смисъл, косата ми е супер чуплива, тук става една такава роша в горната част, не мога да си позволя просто. Тоест, мога да си го позволя естествено, но на мен не ми харесва да излезна по този начин навън, затова предпочитам да оформена по някакъв начин, дали ще бъде накъдрена, дали ще бъде изправена, в случая дали ще бъде изправена с пресата на Dyson или с другата маша, която често се къдря с нея, но просто не мога да си позволя да не я третирам по абсолютно никакъв начин, затова това е един по-щадящ вариант, който аз препоръчвам. Както виждате, ефекта, отново казвам, е добър много. Ето, показвам ви изгребен, че косата е права, жива, мекичка. Сега аз не съм от хората с най-хубавите коси, дълги оформени и така нататък. Аз си представям едно момиче с една хубава дълга коса, така колко по-яко ще седи, когато си я изправи, но кой каквото си има, това показва, за съжаление.
И така, сега ще ви обясня малко повече за степените, как се регулират и след това ще се включва. Така, сега ви показвам. Ето, тук се включва, като тя се самопочиства, когато се включи. Ето тук са режимите. Wet, както виждате, за мокра коса. Като има вариант Dry. Може да си изправяте по същия начин косата и когато вече е суха. От тук се регулира температурата, като може да бъде на 140, на 120. Тук е студеният режим, Cold, който ви казах, че се минава накрая. И общо взето това са функциите, като почва да суши в момента, в който затвориш самата преса. И така общо взето това е всичко, което имам да ви споделя за пресата за коса на Dyson. Като идеята на видеото беше просто да видите друг човек, който ползва продукта, как изглежда косата му след това, дали е останал доволен, тъй като всички знаем, че професионалните реклами, които са направени специално за този бранд, те сами си ги правят, за да рекламират продукта си, са точно с цел да ти кажат, вау, това е страхотен продукт, купи си го и така нататък. Като аз, примерно, бях гледала една от професионалните реклами, които са си на Dyson, но момиче с така доста чуплива коса, накъдрена видимо с, примерно, маша, минава кичура и той става прав. Сега аз го пробвах един ден това, бях си сложил удълженията предния ден и бяха накъдрени, но нямаше лак за коса върху тях. И честно казвам, да, поизправи кичура, но чак да го е направил така, нали, като стъкло прав, не го е направил, както беше на рекламата. Според мен, честно казано, най-добрият ефект е, когато си сушиш косата и я изправиш, точно както направих аз сега пред вас. Нали, пробвала съм и да кажем сега, като легна вечерта, някъде се поначупи, сутринта я минавам, на суха коса да я мина, пак става. Но според мен чак от някакви такива кадрици, нали, говоря третирани с друга маша, с друг продукт, не мисля, че ще изправи напълно. Сега, ако косата ти е по-чуплива, по-къдрава, имаш букли, предполагам, че ще стане, но това е естествената коса, не е третирана с нещо, докато тук говорим за някакво третиране на косата предварително с маша или с ретропреса. Честно казвам, не мисля, че ще изправи съвсем, но за изправянето си е перфектно. То реално е преса за коса, изправя косата, като се предполага, че повечето пъти се изправяме, когато сме се изкъпали, нали, сушили и така нататък. Да, в общи линии аз съм доволна и препоръчвам, който се колебае, да не се колебае повече, косата ви направо ще се роди. Аз като цяло, откакто използвам Dyson, не само тази, нали, преса и машата, наистина косата ми е по-жива, не е толкова суха, не се заплита и така нататък. Аз съм много доволна, с две ръце препоръчвам. И така, общо взето това беше всичко от мен. Надявам се, че видеото ви било интересно и полезно. Тези от вас, които ме виждат за първи път, абонирайте се за каналът ми, ако съдържанието, което правя, ви харесва. А тези от вас, които ме следят редовно, съвсем скоро ще се включа с ново интересно и полезно видео за вас. До скоро!